Не се знае. И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Тро и това е... извинете ме за един момент, трябва да си оправя тъпятле. И това е следващия епизод от Evil Deal. Мисля, че 6. А не, това е продължението на 5 епизод. Лепъца на фан. Нищо, това път ще работя. Казах ви последния път да пиарите. Искам нещо да ме напишете в коментарите, с което да работя. И така, докато зареди тъпта игра, аз много постигувам. Карай. Сега ще се мъчим да влизаме. Вие сигурно се отчаивате. И ще се видим когато трябва вече. И здравейте отново! Здравейте отново! Днес играем в Evil Deal, моят друг Evil Deal. Но знаете кой. Добре, чакайте тук да го оправим така. И днес тук съм пуснал зомбите, аз нямам храна и ще умра като кучи. Сега да отидем да се зарибим с храна и да изстреляме тия яйца. Някога че ме огъня. Сега сега е станал на яйце. Печено яйце. Така. Абе, ще ми избяга животното, но е добре да го затворим. Тором. Дайдем. Но съм тъп, кога направим, ще мислим. Искам да ям чи. Миски го ще стане. Абе, само ликавя е. Сега отиваме да правим нещо, че ми много смешно толкова да правим. Един айран. Имам айран да пека, стакове. И както виждате, тук имаме красив вулкан. Контролера сбъгне си каша със само. Не, май здрав. Аз съм 10 лева. Няма умирам. Отиваме в нашата магистрала за кончета. Виждате каква красива. Трябва да започнем тук така да махнем. Така. И смятам да спра пак клипа. Не. Да ще го гледам след клипа. Тук да изчистим първо мястото, че не искам това да има си пак консто място. И да пуснем за да не го изпасат. Мирише ми наспа. Аз мисля, че ще спирам клипа за малко, да кратка пауза за доста време, защото сега ще вечерям. Така почистваме пътищата, че много кони ще минават тук. И хелън камион трябва да направим. Така, събрах тъпите семена, които ще ги изходим по-късно. Тук се минава също пътче. Трябва да видим как ще направим на горния. Тук трябва да се качват коните ми. И тук малко ще има така да се прави, какво да се направи. И тук така. Уау. И тук те ще се измяват, тук смятам да го направим. За да не може да се пада, да го заоградим. И така, къщата ми на дърво няма да вижда заради хълма, т.е. хълма трябва да го премахна сега някой път, но какво да се направи, нямам много материали, а и ще трябва да се премахва 3 дни, ако съм точен. Сега така, хоп, тук се качваме така и аз да отивам да ям кейка, че ми се къде е тортата, дай торта. И като виждате, има хубав свят. Тук съм почнала една постройка, трябва да вършим други версии, да се каже. 0.14. Play на точка билда я версия 0.14.1 така. Пътско пратка. Кашовче. Не! Така. Общината отказва да го съгласува, което нищо не означава.
Да, тук си имаме хубави животни. Имах... Аз би стрелят седем. Тъпсам и тъпси. Що щекнах. Така, както виждате, имаме храсти за клиница. Като играем, никой не може да вас защитне. Аз съближим ли съм за вас? Точно минавате и не ме виждате. За сега едното крайче и едно обикновено парче, после ще вземем второто крайче. О, кошката му откри. Ой, гай! Сигурно не се смее тук. Аз трябва да видя къде да взема мляко. Ще ми трябва. Сега аз тук събирам дървоша, почвам някаква постройка скоро да се каже. Те да се каже. Аз взех си Аран брат, който трябва да поправим по-късно. Хайде да поправим сега. Сега ще я поправя брадвата с щупила почти. Имах силката чупата преди. Ама тя се щупи къте. Не, тя се изгуби. Както и хубавите ми кирки, михови, дърбъра не ви се слуша сигурно. Така, брадва. Желязо. Пълна брадва, 4 лева. Аз какво съм поправил? Да промести. Скелечка. Морква ще е. Чайте се един стък, значи трябва да са... Тоест, кажем хипотетично, че 100 лева плащам парно, някъде 53 лева плащам за реална топлина, 42-43 лева се плаща за това, че тръбите минават през стената, а какво отопляват, какво не отопляват и не го отпознае. След преустройството общите щрангове, от които се захранват домакинствата, минават през публични пространства. Устройството на сградна инсталация отне общо като работа на Бълчина. Вече ние много точно измерваме размера на сградната инсталация. На входа на всеки апартамент има индивидуален топломер, Така, този клип става 7 минути вече. който влиза в съответния имот. Стойностите могат да се следят по всяко време, а отчитането не става дистанционно. Един момент. Ей сега. Да завърши епизода като финален край и съм готов. Айде да завърши епизода, бе! Сега съм ме проверил. Няма да завърши епизода като се нахраня. Сега. Сега ще го завършим. И да го завършим както забаващо трябва. Не. Аз бях Джет Роби, бяха моите белки. И чао!